Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. В най-вероятно последното му издание за 2022 година правим го след мача за купата между Левски и Лудогорец в Разград, завършил при резултат 2 на 1 в полза на Лудогорец. Може би като резултат и като игра, годината за сините приключи по начина, по който се движеше в последните десетина мача. Единственото изключение бе този с Вихрен Сандански за купата на България, когато сините спечелиха убедително. Какво имам предвид? Левски отново показа отлична игра, отново особено през първото полувреме надигра категорично своя съперник, първото по време повече от категорично надиграл Лудогорец, тогава пък гол не падна. И както Левски надиграва своите съперници в последните 10 мача, така и не успява да победи. Абсолютно същото се случи преди броени минути. След като хегемона бе надигран, в крайна сметка той триумфира. Левски отпада от преварата за купата на България, чието актуален носител вече, можем да кажем, беше. И се очертава малко по-тегава битка за Европа през 2023 година, тъй като сините изостават доста и в тази битка, ще да кажа в битката за първото място, ама няма особено голям смисъл след серията от негативни резултати. Пак казвам резултати, а не негативни игри. Та за титлата шансовете клонят към нулата. Остава битката за Европа, която вече може да бъде спечелена единствено през шампионата. Така че сините трябва да хвърлят абсолютно всички усилия това да бъде постигнато, още повече с оглед на предстоящата смяна на собствеността. Както вече анонсирахме в сайта Кота Спорт, очаква се още през предстоящата седмица новината за преминаването на мажоритарния пакет акции от Наско Сираков към компанията. Без значение дали ще е United Group, дали ще е Sport Republic, най-вероятно втората. При всички положения Левски трябва да се добира до Европа, тъй като ако наистина не стане някакво, не знам, то ще е повече от сензационно развитие на нещата, да няма смяна на собствеността. В Левски все пак ще има вече доста по-голяма финансова стабилност, разбира се, очакванията ще бъдат и за по-сериозна селекция, не само за свободни агенти, което вече предполага и по-трайно присъствие в Европа. Така че наистина трябва да се направи всичко възможно да се достигне до заветното второ, трето, четвърто място, в зависимост от резултатите, кой ще спечели купата на България. Тогава вече ще се определя кое място ще дава излъз към Европа. За днешния матч, мисля, че в резюме още в началото го казах, отново отлична игра на сините и отново загуба, което е всъщност за съжаление, в някои ситуации за съжаление, по-важното резултата. Много ми се искаше поне в този матч да подминем съдийството. Може би с оглед на ситуацията в 90-та ми, тази първо нека да направим един съвсем кратък обзор на това какво се случи на терена чисто фактологически. Левски поведе през второто полувреме с гол на Уелтън. Лудогорец имаха претенции за игра с ръка, която повече от очевадно нямаше, тъй като Уелтън прати топката в мрежата с корема си, засече центриране на цунами.
Последва обрат до 2 на 1 в полза на Лудогорец. След голове на Игор Тиаго и Тек Петей, може би при второто попадение на Тек Петей Пламен Андреев можеше да се намери си малко по-добре и да предотврати попадението. Не се случи. В 90-та минута Левски имаше страхотен шанс да изравни. Бе отсъдена след разглеждане на ситуацията с ВАР, бе отсъдена дуспа в полза на Левски, която обаче Хосе Кордоба пропусна и отново дуспите за кой ли път, за пореден път се оказват може би най-голямата слабост на Левски. Не знам да... То всъщност най-вероятно са навързани, ще я да кажа, по-голяма слабост и от неумението да се бележат голове от отлични, много добри или чисти ситуации. А то от това по-чиста, здраве му каже дуспа, е за пореден път бе пропусната и всъщност на практика това се оказа препани камъка, за да не се вкара мача поне в продължение, а пак там вече какво ще стане, един Господ знае. Не стана, въпреки 10 минути продължение, Лудогорец се устискаха аванса, къде с забавяне на играта, което вече се е съвсем в реда на нещата. Са жълти картончета и така. Жълти картони, естествено, за забавяне на играта. Не че иначе главният съдия Георги Давидов много се осмеляваше да вдига картони на футболистите на Лудогорец. Та много ми се искаше да подминем темата със съдийството, поне в този последен матч за годината, но явно няма как. В предното предаване определих от отбора от Разград като недосегаемите. Те побързаха не да ме опровергаят, а да ме потвърдят. А за мен това съдийство, днешното на Георги Давидов, бе повече от скандално. То нямаше едно отсъждане в посока Левски. Едно единствено нямаше. Той даже като го извикаха на ВАР да разгледа ситуацията за дуспата в 90-та минута, а той като попарен след това, едно бавничко, с нежелание, па посочи мониторчето, па отсъди дуспата. Ако имаш и там как да не свири дуспа, сигурно и това нямаше да направи. Удар без топка срещу Кордоба, мисля, че беше. Тогава тръгнахме да четем лекции, какво може би, какво трябва, какво не трябва да се случва на терена. Няма, даже жълт картон не посмя да вдигне на футболиста на Лудогорец, който удари Кордоба без топка. За едни и същи нарушения на Левски картон на Лудогорец няма. В 10-та минута още при първото нарушение на Ван дер Кап, единия от тримата централни защитници в днешната постройка на Левски. Жълт картон при първото му нарушение в центъра на терена, нито спира опасна атака, нито е някакво грубо опасно. Вадиш 10-та минута от... То не е отиграно. В 10-та минута единият централен защитник получава жълт картон. Естествено, че не може до края на матча да бъде толкова чисто футболно агресивен, колкото трябва да бъде. Особено при такъв матч, при два равностойни отбора, естествено, че агресията ще окаже влияние. Ти в 10-та минута му убиваш агресията поне на половина. В края на първото полувреме, пак за никакво нарушение, жълт картон и на Кордоба. Втория от тримата централни защитници, двама от тримата централни защитници, още през първото полувреме, за няма нищо, ти ги убиваш. За далеч по-груби нарушения, имаш и влизане с бутонки напред. Се сещам за една ситуация в краката на Миланов. Няма картон, няма нищо. Фалове не се свириха даже в определени моменти. Аз не съм много убеден даже и за втория гол на Лудогорец. Не беше от първия.
за втория, първия, аз съм изумен и от обяснението по телевизията, какви линии са гледали, какво са гледало, какво не са гледало. Да приемем, че има някакво правило, че не е засада, макар че ми е много съмнително. При втория гол, съвсем в началото на атаката, Десподов беше изведен от дясно. Така и не дадаха нито едно повторение на тази ситуация. Според мен беше сигурно 5 метра в засада. Така изглеждаше в момента, в който овладя топката. Да, имало ли е? Да, имаше много голямо съмнение, може да се направи две повторения. Нищо не направи. Поне по телевизията бяха дали повторения. Не имаше повторения. Тя просто се развия така, но въпрос е... Да, аз казвам, че самото в зародиша на тази. Те после Левски изчистиха топката, не много умело, откъдето стана гола. Но ако действително имало засада на Десподов, нямаше да се стигне до неумелото изчистване, нямаше да се стигне до в тази ситуация до втори гол за Лудогорец. Аз не казвам, че нямаше да се стигне до втори гол за Лудогорец. В интерес на истината, Левски и Лудогорец аз се поделиха по едно полувреме. Докато през първото Левски тотално надигра Лудогорец, през второто Лудогорец бяха по-добрия, по-настъпателния отбор. Макар че пък тогава Левски поведено. Това са... Не знам, то хубавец, главния съдия, явно използват еднаква козметика с един футболен бос. Може би оттам има някакви допирани точки, не знам. Това е безумие. След всеки мач да седим тук и се говорим за съдиите, особено след мачове с хегемона. Не, Жоро, кажи твоето мнение. Аз съм крайно пристрастен. Ясно е в тази ситуация. Не съм толкова пристрастен в тази ситуация, но имаше доста странни отсъждания. Не говоря за конкретната ситуация на мача. За мача ти като цяло за мача. Той картон, дед го извади на Вандерка, беше... Не знам защо го извади също. После на другия централен защитник извади пак картон, такъв един. Странен, няколко пъти имаше обратни отсъждания, пак странни. Свирени фалове там за играчи на Лудогорец, дето почти нямаше докосване до тях. Не е такъв критерий, който аз за това говорим, от колко време говорим. Специално от както правим предаване. Ами не само. Нали, значи, любимата ми фраза е спора за второ-четвърто място. Последно време и то си е така. Независимо, че есенният шампион е друг, не си правим никакви иллюзии, че кой ще бъде крайният победител в преварата. За купата не знам. Тя купата е малко по-особен турнир при нас. Въпросът е, че това е съдейството. И то не е само един матч. Много матчове станаха все в полза на хегемона. Това е да не се повтаряме едно и също. Говорихме постоянно. И в други предания сме говорили, в преданата от Воле по същия начин сме коментирали съдийски решения. Не знам какво ти кажа. Няма оправдание според мен в скоро време. Трябва принципно нов подход към съдийството, към съдиите, от страна на съдиите към отборите и към играта. Но това не става само с приказки и с няколко интервюта. Това става с реална работа и реална промяна. Явно с този състав на от така, ръководството и на футболния съюз, бих казал и на самите съдии, нещата не се получават. Колко отбори постоянно има контестации, колко отбори има протести във всички групи. От А до Б до В. В А група обикновено е точно след мачове. Постоянно. След мачове с тия обувци. Затова хегемона се е хегемон. Пак ти казвам, вие можете да изведете в интересите след тази дуспа, може. Не, аз не искам да... Но... Това е положението. Не искам да омалуважавам нито победата на Лудогорец в случая, нито да омалуважавам, обаче не искам и усилията на футболистите на Левски, на старшите тренера на Левски Станимир Стоилов, на цялото ръководство на Левски. Защото знаем откъде тръгна Левски
с пристигането на Наско Сираков, на Иво Ивков, най-вече на Станимир Стилов. И в един момент излизате ние такива обавци. Истина, значи има преди, че може би, както ти анонсираш, и не само ти, вече се анонсира усилено, предстоят смяна на собствеността. За мен при вас това е по-сериозният, то не е проблем, ами въпрос. И вече как ще изглежда отбора, как ще изглежда клуба, също е много важно след няколко месеца. Нали, не става въпрос само за бюджет, става въпрос за структура на управление, за селекция. Да, Джуро, естествено, ама като имаш някакъв шанс за трофей, що трябва някакъв чернодреж, който го отнеме? Ами, това искам да ти кажа, че може би тези чернодрежковци малко ще почнат да се съобразяват в един последващ етап. Ма що трябва да се съобразяват само с силните, бе? Ами, колко пъти говорихме това нещо? Ма неща да помагат на Левски. Колко пъти говорихме това нещо? Искам да не го пречат. Това е. Много хора дори казват, аз съм говорил и ти си говорил с футболни хора, че те даже не го правят и деца вика по заръка. Е, в случая никой не мога да ме убеди, че не е по заръка. Вися, обаче не можеш да докажеш, че е бил по заръка. Естествено, че не мога. Просто... Аз си казвам мнението, без да констатирам, без да го давам като факт. Не може да се докаже, но е факт, че доста... Сега някой ще каже, ето, на дадаха ви доспа, какво искате. Примерно. Ема аз казах, какво искам. Но имаше, особено първото по време, имаше едни отсъждения, дето и на мен направиха впечатление. Значи, просто неадекватни са, неадекватни отсъждения. Много неадекватни, може, серия от неадекватни. Може би... За фалове, за картони. Само ще кажа, на по времето погледнах във Фейсбук мнението на Детелин Бая от Салиев, който знаем съдя от какъв калибър беше. Той след не пести критики към родните футболни съди. Та, неговото мнение още на полувреме, на полувремето беше красноречиво. За пореден път се убеждавам, че Давидов е, дано не цитирам много грешно, случайно вкаран при съдите или нещо от сорта беше. Без да претендирам, че цитирам точно. Лошото е, че не е само Давидов. Има и други рефери, които са случайно попаднали. Или не случайно. Но щом като Баял Салиев казва, за пореден път се убеждавам, що нито му е първа грешка, нито му е втора, нито му е трета. Явно няма да му бъде и последна. Тук е думата, имат отговорните фактори, но аз го казвам с ирония по-скоро, колкото с някаква надежда, че може нещо да се случи. Тук надежда всяка оставете, нали така казваше поета? Надежда всяка тук оставете добре, на, да на портите на Ада. Така да бъде. Надписа. На портите на Ада. Може би портите на Ада са портите на родния футбол. Или едни други порти. Как ти е? Та така, би следвало да гледаме с надежда. Говоря за феновете на Левски. Към новата година. Дай Боже, как най-вероятно, че не е последния епизод, дай Боже да е предпоследен, да направим поне един епизод след прехвърлянето на собствеността на Левски и надежда никаква да не се губи, а да не забравя за пореден път дълбок поклон пред феновете на Левски и в тия метеорологични условия и толкова път, който трябва да се бие от всички краища на България до Разград. Изпълнен най-де, да не е до краен, почти до краен предел сектор за гостуващите фенове. Отново се направиха шоуто малко след началото на второто полувреме с димките. То пък в интерес на истината, малко след това и Левски поведе. Феновете на Левски се завършиха годината по начина, по който се подкрепяха отбора през цялата 2022. Няма да казвам откакто съществува Левски, тъй като говорим за един определен отрязък от време за отминаващата си година. Но така или иначе, наистина, поклон за всичко, което се прави, за начина, по който се подкрепя един отбор
Искрено се надявам добрите моменти за Левските първа да предстоят. Феновете на Левски, съм убеден, там няма какво да се призовава, да се варят някакви лозунги. Сещам се сега за едно изказване на Стойчо Младенов. Не ми умръзна да призовавам, а пък сините братовчеди или братя ли бяха, си пълнят стадиона без да ги призовават. Така че феновете на Левски е ясно, че нужда от призиви нямат. Освен наистина един дълбок поклон, друго за тях не може да се каже. И не само за подкрепата, и за морална, и за финансова, и за какво ли не, за каквото се сетиш. Общо взето от мен толкова за след този последен драматичен матч с изпусната дуспа в 90-та минута, с изпълнение на господина със свирката в уста, с козметичните продукти, които използва в по-голямо количество от необходимото. Поздравления като цяло за Левски, за всичко, което се свърши през отминаващата си 2022, за ръководството, за старши тренера Станимир Стоилов, аз не знам какво повече може да се каже. То всичко е видно, какъв отбор пое и какъв е в момента Левски. Аз си мисля, че през 2022 година Левски не беше надигран от нито един отбор, включително и в евротурнирите, въпреки нещастното отпадане от Камрун. Но, айде, може па да направим едно предаване, обзор за Левски, за ЦСКА София. Сега да приключваме до тук, ако няма какво да добавиш. Окей. Okay.